Не мога да седна, чадо. Абе, защо не може да седнете? Вчера дявола ме облада. Не. Ти кога ще джаскаш, бабка? Баба се разгонила! Аз как ще джаскам, бе? Ти добре... Да ме изтръпне Кой- на мозъка да баба ти направи от... Дайте ми кири! И ние като боди, че дай нас ни обладава дявола да го ева. Защо? Вие какво беля носите? И аз съм без гащи. Скъса ги на трактора! Уважаеми зрители, вървиш си по улицата, блъснете кола, запознай се по-надолу с някоя бандаба, поблъскаш с нея и си идеш. Аз тия съм се оплаква като вдовица за кур, банчурба. Нали ме разбра, кое си да кажа? Де факто. По принцип. Затова ще ти покажа един фокус. Топче. Оп, няма топче. Оп, видях. Благодаря. Тази универсална симпатична клечка за зъби. Вижте колко е симпатична. Леко е фин елеганс. На невероятна коледна цена от 39 лева и 99 стотинки. Знаеш ли я тая? Кажи ми, бе, Ванка, кой натръсти Снежанка? Добър вечер. Дай оттам! Да, господине. Дай оттам! Господине. Дай оттам! Господине. Това не Господине. са свине, бе, това са свиня, бе. Да, добре, господине, Мъже заповядайте. молата прибия. Да, заповядайте. Можеш Виждам- да през дурлата виждам- по мене. Да. Само че викат шнела, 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 вудеба, я. Моля ви да ме прекъсвайте. Страхотни конкурси. Евалена Гарелов танцува страхотно танца за ебейки го. Ние сме... Благодаря. Искам също да поздравя Еврото. Страхотно танцува. Да се върна на темата си. Аз съм манекенка и работя на модния подиум вече 15 години. А как се радвам! Между другото, ако приличам на някой, Ами не знам на кого да ми приличате. че аз съм на Владо Дибов от Five Stars. Само за българи. За чужденци е друго. Аз много обичам да... умирам да возя чужденци. Умирам като ми кажат каре към морето. Кев, като тръгна по прекия път. София, Видин, горе ги кача. Сандалски, Русе, Малко Търново. Оттам ферибота Варна или Чос. Бамбус. Ламбос, тамбос, карабамбо, тимбалеро. Добре, горе. Тумбаки с памбус холестеролиста. Одиш ли си по село? Ода си по село, оти. Ми иди си, какво седиш тук като суло дърво бабаб? Долу мазето на автобуса съм сложил 2 бидона кисело зее. Да. Матикан, това за юти така, юти. Значи като иде, като се изража, ми пари на гъзарец. Сега не говориш такива работи. Здрасти, Годжи. Те, древа го за гошки. В Русия съм. Да. Ти знаеш ли къде Ада да го е? Отде да знам къде е Ада сега. Ада е на стадион Миньор Перник. Ако не вярваш, питай пророка Сашо Диков да го ева. И него, и неговите повторения да ги е. Снеже! Мръдни, ма Снеже! Живни малко, ма Снеже, ма!